И здравейте, приятели! В днешното видео ще играем на Rainbow Friends 1. Rainbow Friends 2 ще е в следващото видео, ако достигнем 100 лайка на това видео. Нека да влизаме в автобуса. И 250 subscribe. 100 лайка и правим Rainbow Friends Chapter 2. И 100 subscribe. Ще направим на Chapter 2. Не, 100 лайка и правим Rainbow Friends 2. Добре. Коментирайте в коментарите какви различни игри можем да играем. Не само такива като Doors, Rivals и Rainbow. Friends. Можем да играем и някакви игри с бейнроти. Всякакви има. Каквото искате, пишете в коментарите и ще го играем. Също така, ако достигнем до 200 субскрайбера в канала ми, защото аз почнах нов канал, ако достигнем до 250, ще правим видео, където ще играем най-странните игри на Roblox. Също така ще правим лайвстрим. Вау! Някой върна знака. Не искахме да влезем в колело. Аз си мислех. Някой е радиоактивна зона. Нещо ще стане. Ние се плъснахме с това. 30 темата взеха. Мен ме взимат. Не, помощ. Някой се взе. Ами, ние сме затворени. Какъв е то, бе? Някакъв говори, някакъв черен. Велко. Виж купчета наредени картава. Кой ги развали? Дай ще ги намерим. Трябва да ги намерим. О, не. Удълък. Ме, То не беше, просто ги намираме. Като някой да нас спре. да, ама, да. Да, айде отидем да ги намерим. Аз намерих едно Botfruits. Някой момче! Скри се! Има някакъв синьо! Някакъв синьо дебелак! Чичак! Някой е убит или е намерен? Аз това... Някаква фаунда или каква беше? Чувам синя! Спайдърменски! Спайдърменски би се и кръстил това. Бягайте! Аз съм в някаква пещера. И аз отивам надолу към някъде. Аз чувам великана. Аз взех едно купче. Аз съм там при конете, където има душове. Мен ме е страх от тоя синя. Не ме спусна. И той мина до мене буквално. Аз извадах кашоните и мина до мен. Аз съм много голям късмет явно. Не обидно. Има някаква пещера. Зато нататък майче ще трябва. Сигурно от днес ще избягам, ако не знаете. Град беше намерен. Не всичко умряха така. Първият вид. И от мен ме е страх. Защо толкова много умират? Лихна е вече малко са. Отиня лесно. Той е лесно. Това е лесно.
Бате, то е много тъмно, бе. Ще не съм. Ето. Добре, я. Аз слагам блокчета за 30 здрасти. А, вече ли показва бокс? Още 4 блока. Чувам го! Намери клонската къща. Чувам го! Аз не го чувам. Хора, тази игра някак си ми добара. Те е много странно. Съпитаме да минем тя. А блокчетата светят. Взех последното блокче. Хора, аз бягам. Две ли имаш? Да. Само не чувам. Не, ние сме 1, 2, Чувам го! Той буквално е до мен. ние сме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 души в сървъра. 1, 2, 3, 4, 5, 6 души. Ние сега станахме 6. Сега бяхме 7. О, сложих ги. Айде. Успех се кинта. Не идва какво е тази ръка, бе? Какво? Какъв е този Какъв е този супул? Това е зелен дълъг тъп спол. What? Кой е днес? Толкова много са умрели! О май гъднес. Чай да видя какви такива кашони имам. Аз тази игра, аз съм я играл. Що имам толкова много кашони? Айде, ще сложа... Не, този зеления. Има някакви кличове, където ти дава безплатни кашони. Ама един път ударе цяла кутия с кашони. Един кашон с 5 кашони. Много ни добре, бе. Той не може да ни вижда, той само... О, и той не може... Той е бавен и не може да ни намери. Да, и може би трябва да го избягваме просто, да го избягваме. Да не сме близко до него. Аз го чувам. Ама, не, той може да ни намира през кашоните. Да. Вече. Мене е страх от всичко. Лак. Краката му са толкова шумни. Много чувам. Я. Ще да говоря. Ето го синя. Синя дебло. Чичак. Толкова страх ме. И мен. Не съм е страх. Ето го синя дебло. Чичак. Нищо не виждам. Гоненето накрая не знам дали ще е хубаво. Гонене накрая. Ще има гонене. Ставаш ли искам да има някакво гонене, където да нагонят всички, ние трябва да минаваме някакво пъзел и да избягаме. Не знам, защото аз съм гледал подобни видеа аз съм гледал някакви видеа на тази игра. И се чудя що съм виждал някакво гонене. Аз стям компютър. Някакво гонене, сигурно някой ще нас гони направи. Трябва на игра. Е добрия. Аз намерих две турбички с нас.
Идва Блю. Идва Блю. При тебе идва, например. Сега където както когато става зле, се учивам да ги сварам. Не е много места. Много са приемали за места. Не, някой тръчка. Не, някой. Къде е тя това? Не знам къде. Отвън ще се. Май знае. Америка. Блю е при мен. То каква е джампскерна. Бързо, трябва да само 3. Чувам грин. Видях го! Ето го идва! О. Коки, здравей! Виждам на този... Айде бе! Много ме е страха този зеления, защото той може да нахваща... What? Сега има и оранжо. О май. Станаха много. Накрая стана 15. Не знае. Това е стана будната направо. Това е си тръгна. Сега е последната нощ до края. Как последната? Някакво си тъпе. По тях трябва да ходим като ми някакво лилако. Аз после го прескачам. Въобще не ме пука. Тази си сега спира тока. Паше много търпей. Аз се където шкафа и друга да не го. Риси? Аз ли съм над тебе? Да. Айде заедно тук. Чувам! Лопарски? What? Я? Искам шахта за лопа. Дай си макам тук. Колко аз излизам? Пази ме, кажи ми когато идва някой. Влизам, защото трябва да се включва телефона. Хора, буквално ние сме накрая, буквално последната нощ. Буквално отдолу изписа The Last Night. Дано да не се спустиш, да има още една нощ, но че е много гадно. О, Оранж идва! Оранж! Оранж, някой не го е видял. Той май ще ме убие. Не мога да замайчиш папа.
Чай да го видим. Грин идва! Видях го! Къде? What? О, сложих си кашона точно кога Блю дойде. О, мага. Грин почва да идва. Идва. Той е слаб. Пак това чух от шахтата. Да, бе. Явно той не умея силите. Но, явно в шахтата, където трябва минаваме през стъпките. Аз намерих някакво кралство. Да, аз съм там. Чувам Блю. А кто свършил шахтата? Няма нищо тук. Тук е кралството на синия, сигурно. Май да. О! Окей. Пак те я. Брат, то като си мисли, че е в кашона, ще оцелей. Аз съм в кашона. Затворила. Не съм до нея. Добър много гаден. Кой? Когато той идва. Ето го идва. Ето го мина! Мина. Къде има още такива малки фюзи? Аз съм при Оранж. Аз ще успея в театъра. Ами, Няма виждам там никога. Просто няма се тръгна от театъра. The Blue Axolotls. Просто занимава именно следната нощ. Това с шахтата. Айде, още 4. но, Блю ми изкара къл. Къде? Едно шкаф. О, пак!
ела си да крещи. Тя да ги знам. То в шахтата ми винаги ми си карва къл. Риси, но в шахтата има някакви очи. Риси, в шахтата има на тези очи. Риси, здравей. What? Това е крипто. Ама защо няма линия? Просто не е разминен. Да, не, аз съм ги видял до сега. Аз не видях. Бяха много грозно. Бро, те момичета само седят и там долу, страх ги, крият са и не отиват да сложат лампата. Ма те имат ли лампи? Ми да, и се крият като някакви страхливки и не слагат лампата. Пък тя има това, един взе последната лампа, ама те седят и не искат да я сложат. Сега имам и 13 лампи, обаче она още ще седи там да се крие. Аз бях на зеления, аз скашвам един мел. А те чакат да остане една явно. Ето станаха 13. Къде са тези момичета? Хора. И аз ги видях да се крият на едно място.
позиционно да ги взема. И аз. Аз го взех. Браво. Бързо, ела. Бързо, Коко! Ти ще ни спасиш, бързо! Ще ви спасе. Ема няма. Не, бързо! Бързо! О май гад. Плана беше да косам да те хване. Не! Не ми казвай, че трябва да намерим батериите. Не! Не! Ами сега ще не трябва да виждаме нищо. Трябва да те дадат поне фенери. Те не дадат поне. О, не. Ще умрем. Всички ще умрем. Хора, напишете в коментарите, ще оцелеем ли тази нощ? Ние трябва да ги търсим. Значи ти може би ще си идеи, ще си слух, а ние трябва да ги слушаме. Понятно, не знаме. Едната се е ревайвила, знаеш ли? Чината може се е ревайвила. Очи и ръце! Кой игра се крие? Аз и сега идвам. Трябва да направим едно нещо. Аз ще изчакам да стане това момче, ще трябва да ги търся. Те се сега идвам. Ето това е защо не трябва да се разхождате с без кашони. Буквално той ме видя. Сърцето ми фръкна. Буквално Блю ме видя, обаче аз се скрих. Някой умрял ли? Не знам. А мен не подра. Аз няма да търся, аз просто ще седя и се крия. Никой не търси.
Буквално ние двамата с теб намерихме най-много. Без мен няма да стече. И без тебе. Момичетата се чуваха. Това е страшно. Сега те ще търсят, аз се няма да търся, ще си чувам, да им правя напук. Достатъчно търсих. И аз. Оле Грин. Бегай. Що си Грин да ме убие? Оле Грин, ти мене. Оле, не. Някой да търси. Оле, другото момче. И то търси. Останаха само още две момичета. Мене ме търсва. Аз почвам да търся. Момичетата, айде да ги дадем на лоша. Аз ще го ставите рейтърца. Ето да не закрепа. Але има някой друг. Ето ги, двете са горе. Де се аре. Идва! Не, аз се скрих, може да ме види. Аз намерих двете батерии. Двете батерии са в мене. Браво! Скри се, бързо скри се! Аз не се скрия. Аз съм близко до това. Аз съм много близко. Браво, ще ги намерим! Не знаеш, че аз помогнах също. Да, и ти помогна. Аз най-много помагам на всичко. И ти помагаш много. Буквално остана само едно момиче. Нина, защото Реми беше хваната. Мато Реми се реплайна. Аре, довиждане? Айде бе! Let's go! Ама последното ниво... Ама... И без парички да тебе просто обучи даде. Филипови, буквално не мога Реми е жива, Реми е жива. не мога да повярвам, че оцелях. Аз си мислех, че ще умра. И аз? Заради мен ще спечелим. О, Гриса, ние сме само двамата с теб. Да! Сървър. Аз ще взема на плюша. От най-много той ме плашиш. И дали много ме плашиш, ама не можа да ме убие. Както и не, той така си. По принцип, Нина е жива, не тази.
имам шапка. А тикет тук. Имам шапка. Вземи си тикет от е тук. Вземи тикет. И го сложи тук. Ето и ти имаш шапка. Ей! Сега майка ти ме напарчи. Ей! Ето. Торта, има скрита торта. О, ничко синя. Open the door and home. О, мога! Ще отидем вкъщи. Да, let's go! Да. Ще сложи. Не! Не! Синия! Не стъпвай на балоните. Това стъпване на балоните. Виж, остане активно на балоните. И той се събужда. Айде да спукаме всички балони. Не! Айде да не ги пукаме. Не ги пукай! Добре. Айде, ела. Вилица. О, не има вилица. Не! Бягай! Бързо! Бързо! Айде, давай! Бързо! Мога да излезна. Ела! Лег! Yes! Let's go! Хора, ако видеото ви е харесало, лигнете един лайк, абонирайте се и напишете в коментарите каква игра да играем. И чао!